Имам удоволствието да ви представя един продукт, който много бързо се превърна в любим на много хора. Който го е видял, не е останал безразличен. Поредният Dice Tower, запазената ни марка, отново са страхотни детайли. Искам да обърнете внимание, този гарван седи върху човешки череп, който тук има дръскотина, тук имаме още един детайл, птичи череп. Не знам дали забелязвате колко е лъскаво цяло това нещо, страхотно. Вижте само перата, само секунда да зумна в перата да видим. Да видите за какъв детайл става въпрос, какво изпълнение. Лично на мен в черен цвят ми е любим, принтирал съм го в различни цветове, но черния безспорно ми е фаворит. Пропуснал съм до сега да кажа в предишните ни видеа, но почти всеки един наш продукт може да бъде професионално боядисан по ваши изисквания или по преценка на нашия художник, така че да добие наистина супер ниво на персонализация и на автентичност. Нека да видим. Отново нямам късмет, едно. Завъртам го последно, продукта 360 градуса, да може да видите статуетката. Много приятна. Със сигурност ще ви носи късмет на масата с бордните игри.